Kramer stond op de voor in. Resultaten in de midden. Why, coach? Димки пуснаха. Чакай сега атаката снимам. Oh,
Браво! Ей! Панах ли го, не го ли панах? Нема. Ей, браво! Жолдари. Съдията.
Vai que vais, estás! А то еще и виза, мать, стычков. Есть атака. Здрасти! Абе, ла няма като гона! Дани! Дани! Opa, opa, opa! Удар, бе! Что не бьет?
Aí. Матчът стана скучен. Охо, сам! Не, аз гледам за Батман. Да, и аз гледам за Батман. Не, не е скучен, защото Батман игре. Не е матч. Ядина долу на матча. Ей! Да, аз викам, остай го, остай го да бъдера. Няма да си сега. Да, съдята го каза това. Съдята идваше, беше да гледа бар и там какво беше да гледа. Идва, вика, няма, ама трябва да дам, защото им ще трябва да вкарам. И вика на Люч, няма да бях това. Няма да мърт си линия. Той мърт си и он е дал пак. Не да се стои, да се стои. Да, това той отиде напред. Vive. Bravo. Cosa sad? Marcel le fare fa gol. На осми бе. Ех, къде е дете? Удар бе! Виж какво става. Всички там и всички от тук отиват от там сега. Да, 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 да
Yeah,